Има ли училище в страната, където учениците учат с удоволствие? Теодора Трифонова намери отговора на този въпрос във Враца. Враца е един от най-бедните градове в България. Известен е с дупките по пътищата си. И не само. Гордостта на града е тази сграда. Най-модерното училище в страната. Със сигурност това, което има във врачанското СОУ Христо Ботев, едва ли може да се види дори в най-елитните и скъпоплатени столични училища. Във всяка класна стая има интерактивна дъска, проектор, нови чинове и видеонаблюдение. Материалната база е толкова добре оборудвана, че им идваш с желание да учиш на училище. Училището разполага дори със собствена фитнес зала и дори с зала за игри. Има джаги, телевизор и мене най-макефи джагите. И ако смятате, че училището има богати спонсори, ще ви разочароваме. СОУ Христо Ботев е на делегиран бюджет към Министерството на образованието. Всичко е въпрос на мениджмънт, твърди директора Виктор Кръстев. За едно работно място в нашето училище се явяват около 60 човека. А защо е така? Защото в училище Ботев, който влезе, не излиза. Вече 25 години Майя Антова преподава история в училището. Месечното й възнаграждение е над 1000 лева. Чувствам се абсолютно добре. Работя спокойно. Виждате в каква среда работя. Свободни места за ученици няма. Дори при първокласниците всичко е запълнено за 2 години напред. За BTV новините Теодора Трифонова.